човек, аз съм Dark Zero и днес тук с мен е Фаустрон. Да, и по такъв случай и аз направих мой канал, който е да Фаустрон, но няма да ви излезне, защото още няма много клипове, защото това ми е първия и няма абонати. Трошим портала, но първо ще трябва да си енчант на кирката на Efficiency 5, защото много бавно кърти. Да ми тази кирка и на мен. Няма. Много трудно се енчант. Трябва да се направим на креатив за него. Книга. Трябва да си кръстим клона, нали знаеш? И здравейте отново. Не сме правили пауза, защото имахме малко проблеми. Имаме малко проблем. Сега да Имаме голям сериозен проблем. Какъв? Ще се бием също Nether Treat. Казва се Недър. Ще играем с Nether. Ние ще го скъсаме от... Не можеш да унищожиш този свят. Накъде не се... да, защо се... Сега ще трябва да сложим портал на друго място. Примерно в нашата мина. Мината! Даде в бункера, защото когато за последно влязахме извън кадър беше, не беше много добра сцена. Прав е човека. Сега ще трябва да изкопаем още нагоре. Чакай. Имаме една добра идея. Ето хора. Защо? И това може да бъде малко забавно. Разбира се, че забавните моменти са с най-добрия ми приятел Фаустър. Добре хора. Боби, не пуши повече. Не, трябва да е по-висок. Запавай, брато. Чакай, трябва да взема запалката. Не, без да натиснахме да взема. Трябва да го помести тук. Добре, къде беше запалката? Чакай, първо трябва да си направя на... Чакай, трябва да си сложа спаунпойнт тук. Аз влизам. Не дай още. Ако не се една. Знаеш, че пак ще се спам. Чакай, трябва да си спауна. Да, имам спаунпойнти. 3, 2, 1. Добре, в другия свят съм. Пак сме на същото място. Това е лошо. Мисля, че трябва да е на съвсем друг остров. Ще трябва пак да влезнем. Опа! Извинявай, без да исках. Извинявай, ще ти дам нови брони. Само като влезнеш ще унищожа този глупав портал. И ще го направим на съвсем друг остров, където е ни е Кея. Направихме го извън кадър. Добре. Ще ти дам пак нова броня. С нов меч.
Дължиш ми един енчантнат. Ти не беше с енчантнат. Но ми трябва енчантната броня. Омръзна ми да съм с една обикновена диамантена броня. Човек, много трудно става. А ти знаеш! Човек, видя ли извън кадър колко време ми отне? 10 минути. Не е много, но така. Чакай, ще трябва да ти дам броня. Ако още един път се оплачеш, ще ти дам кожена. Едно да не мислим за това. Да го щупим. Чакай, ти нямаш кирка. Лък за мен? Да. Благодаря. Нали искаш много неща? Също да, много неща. Ако друг път умреш, вече ти давам айрон неща. Ако друг път умреш, сложа. Чакай, после ще трябва да сложи име на коня ми. Ей, дай един знак и на мен. Ще ти дам след малко. Може да се казва Фолстрон. Мот. Не. Виждам тези неща. Сега тези неща, като ги сложиш в наковалнята, отгоре, нали, пише name tag. Там да го натискаш и да си смениш името. Да. Ти къде ги енчантваш? Не така! Отиди на втория етаж в къщата. И да знаеш, това е моя кон. Сега на втория етаж виждаш ли наковалнята? Да. Ето виждам две наковални. Добре, натисни едната. Чакай си. Пиши си името си. Добре. Имаме и прасе Фолстрон.
Къде ни беше Кея? О, да, забравих да разруша портала. Този черния ли или бял е твоя? Белият е твоя. Този е моя. Аха, е там е Кея. О, не. Какво? В ковачницата. Пак да ми... Ще трябва да разруша този глупав портал, който 2 пъти умря Боби. Не так. Как ще ти се казва коня? Пак ще е дълго. Напише само Дарк. Дарк. И сега? Ще отидем на другия остров в Кея да видим, ще имаме ли по-добър резултат, отколкото да умрем. Но преди ще сложа стълби. Ще сложа стълби тук, че много гадно се слиза. Дарк. Не съм Дарк. Не. Кони ми е наред. Хайде, братле, да направим. Трябва да направим. Чакай, виж, че слагам стълби. Много тъпо се минава. Добре, сега ще трябва да направим на нова портала и този път няма да е на този остров, защото винаги се пада на място, където няма земя. О, къде ни беше Кея? Здравей, Фолос. Добре, Кея ни е там. Дано да се получи. Какви са тези кафяви страни? Не са кафяви, а Дарк. Дарк. Дарк ти е името, не си ли спомняш? Да. Ей. Вижте го него там. Чакай, още не слизай. Това са огнени стрели. Не са. Добре, виж, сложих си моето Ф. Виж, моето Ф се сложи. Супер. Какво правиш? Ще се бием. И то за това... Първо ще трябва да провалим да не... 15 минути.